Добре. Чао. Добре дошли, скъпи гости. Чакайте се в чиша, бъде. Я да видя как вървиш се, айде, тръгвай. И сега ще кажа. Много интересно върви. Аз изобщо съм болна. Какво викаш, че няма да вървиш като вървиш? Ще видиш, не вървиш. Много хубаво си вървиш даже. Мариана вика, ще дойдела. Викам, много се събираме из пращачите. По-хубаво тя да не идва. Няма никъде да идва така. Чуш ще дошли на талана. Какво прави? Полека ще викнеш. Няма да идва. Ами, нещо сърдъците ще ги правим на работа. Не да са на работа. Добре, айде.